животът. Ние наистина успяваме само когато нашият успех има положително въздействие и върху другите. Ето защо ние се грижим не само за здравето на пациентите по целия свят, но и чрез добри лидерски и управленски практики за нашите служители. Това ни мотивира в работата ни в Кърка, за да я видим как расте и успява и да се развиваме заедно с нея. Нашите добри дела и хуманитарни дейности допринасят за просперитета на обществото като цяло. Ние подкрепяме здравеопазването, науката, образованието, спорта и културата. Разбираме, че природата е жизнено важна за нашето здраве, затова прегръщаме с благодарност нейното богатство и гарантираме опазването му за бъдещите поколения. Защото знаем, че не само поколенията тук днес са важни, но и тези, които ще дойдат след нас. Ето защо ние действаме устойчиво, опазвайки природата и помагайки на хората и обществото да живеят здравословно.